Това от колко време продължава? Един час. И не говори. Да смени станцията. Dancing Stars трябва да иде. Няма да се умори никога. Той е машина. Всекви стилове владее. Много е добър човек. Идва ден си си тръгва. Носи си музика. Ден си и си тръгва. Без да обели и дума. Горяне всичко владее. Велик е. Велик е. Знаеш ли какво пише? Майде, кънчо, не човека си.
Nee, to je gaj. Dobra je. To je bi to snimljeno. Berend. Ne znam.